Здравейте, приятели! Добре дошли на днешното Driver View, в което искам да ви покажа още един хубав град. Намирам се в град Линкълн, Североизточна Англия. По-скоро източна. Ама водят го Североизток. Отново на раздумка. Давайте предложения, пишете долу в коментарите тази поредица, тези драйвер вюта, как да ги кръстиме. В смисъл, когато просто е така си говориме, без тема. На раздумка, на кафе, на чай. Давайте идеи как да ги кръстим. Когато просто няма тема, е така, фащам камерата и разглеждаме градовете и говоря глупости. Паркинги по магазините пълно, гледайте напред какво става. Иначе е локдаун. Въпреки че те, айде, почнаха да отпускат мерките, ама фитнесите ще ги отворят чак след един месец. Какво сме днеска? Да, точно месец, на 12 април. До тогава пак е локдаун. За фитнеси, за някои магазини. А какъв вятър духа тук, просто не е истина. Сега тук първия магазин го разтоварвах с мотокар. И отварях брезента само от едната страна, че аз съм имал такъв случай. Отворих го от двете страни, като духна един вятър и брезента от едната страна направо отгоре, върху ремаркето. И сетете се той голям брезент на това двуетажното ремарке. Представете си колко тежи и как се обръща обратно. Добре, че тогава дойде един приятел да ми помогна. Бях там в района. И от магистралата тук до този град по един тесен национал. Ма, буквално яката теснотия. И то вятър, само ме лашка, и като се разминавам с камиони, тая струя от камиона, този дето минава до мене, ето като седник дето е отгоре, направо имах чувство, че всеки момент ще се откърти. Не мога да бягам наляво, защото асфалта като срезан такъв. А, тук добре, че не е тясно. А, пътя точно колкото камиона да стъпи. От так до от лявата страна на срязаното на асфалта, от тук на осовата. Ония камиони от тата, където идват срещу мене, и те са така. Ама по главата ни се разминават една по толкова.
И то вятър, и струята от ония камион, и няма ви казвам какво е. Сериозно вече закъснявам за втори адрес. А не съм и се обаждал. По принцип искат да звъниме. А тук много го ме забави. Една жена мотокарис. Явно беше нова жената. Бавно, леко, бавно, леко, плахо. Гледа по ръчките коя за какво е. Нали знаете, нов шофьор как си гледа примерно в скоростите. Е така и тя с мотокара. Та вместо разтовара за максимум час с мотокар 18 палета се свалят за няма час. Аз разтоварах 3 часа. И сега на втория магазин трябва да отида до 4 часа. Ми е по инструкция, по навигация ще съм там 4 без 10. А за там имам цели 28 палета. И тук има хубави къщички. Не са като в предното видео, ама някакси по-старо е строителството тук. Но е хубаво, сега ще минем през центъра. Има един канал с яхти там. Яхти, глупости говоря. Яхти. С лодки. Това отсреща, ако го виждате, катедрала. Доста голяма катедрала. Трети ден ми, а вече ми се спи много. Имам още два. Давай, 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 аз. Толкова широко, че мислех в интерес на истината, ако трябва да съм честен, на това видео да закача камерата горе на спойлера. И това наистина доста голяма катедрала. Мислех да закача камерата горе на кабината на спойлера само че и пак да снима напред, но ето тук е много хубаво. Но да се върти с камиона, т.е. с влекач, а не като при предните на ремаркето. И нали да стои на ремаркето, ами да се върти с влекача. Но просто не стигнах, нямах време. Докато затвора презента, накрая вече и викам на женицата, айде, викам човек, бе, малко по-бързо, бе.
имам 280 км до базата после. И сега на втория магазин, ако ми се падне някакъв като нея, да ме разтовара 3 часа, отиде 7. 280 км докато се прибера. И някъде малко задръстване и съм до тук. Далечен курс с два магазина си иска бързане. 15-ката не ми мърда, ама да видим само да не стане и night out. Като си знам предварително, че ще правя night out добре, взема си от магазина храна. Показвах ви веднъж храна, одялце, чаршафи. Обаче като не знам и ме свари по път, кофти малко. Въпреки че те и по сервизите продават одяла, ама под сервиз си имам предвид паркингите за камиони, тук така им викат, сервизи. То това е центъра, там катедралата къде е? Е, тук имаше едно малко каналче. Само че от другата страна аз съм идвал и друг път тук, но правех само този магазин, на който отивам сега. А сега са ги комбинирали, този дето бях до сега на него е нов и не бях идвал. Та, когато преди идвах на другия, влизах от другата страна на града. Там много яко се вижда. Точно пътя както е, завивам надясно, така тук е центъра и два блока, и между блоковете канала и пристанището на лодките. Много яко. Яко е само да се види. Аз не вярвам в тия апартаменти да е много хубаво, смисъл от към влага. Сигурно не е малко влагата там. Точно блока да ви е построен над канала, смятайте. Под канал имам предвид, а тук техните канали. Сега знаете какво е канал, не е канал като канализация. Ами канал, дето минават лодки, шлепове. Едно време такъв им е бил транспорта тук. Примерно между Ливърпул и Манчестър има канал и това им е било транспорта. От тези шлепове, които са много ниски, обаче дълбоки и товари много. Има тук даже и такива туристически корабчета. Плащате си и ви обикалят 2-3 часа из реката. Глупости. Е там от дясната страна. Гледам влак, викам ето едно такова корабче. А то изглежда по абсолютно същия начин. Все едно гледам ония вагон. Е такива са. Ето тук има едно малко каналче. И то всъщност това трябва и тук някъде да е сега. Само че ние ще завиеме са наляво. А то от дясната страна. Дали не беше едната сграда, ето тази. Дето ви казвам между пристанището. Ама не, това е някаква друга сграда. Се имам спомен да бяха такива жилищни блокове.
Ето, виждате какво е през седмицата. При положение, че е локдаун. Представете си какво е движението в Англия като цяло, когато няма, всичко е свободно. Понеже имаш и хора ме питат защо работя събота и неделя. Ами, защото ми харесва повече. Едно е, че плащането е... ставката на час е по-висока. И второ е два пъти по-спокойно. Ето с трактора. Браво, бе. Тук това поне в Англия няма забрани, бе. Такива забрани за камиони, за его трактора излязал на пътя, няма проблем. Забрани за камиони по принцип има, не е като да няма, но не е примерно като Франция. Или Италия. А, тук там е. Някоя и друга забрана. Тук всичко е позволено. Забрана за движение събота и неделя на камионите няма. Е, тук е от дясната страна его канала. Ело е. Само че не е това, значи от другата страна на пътя. Това дето ви казвам за там. Това отсреща не знам какво е, някакъв... Ай, пак, сега ще видим, някакъв университет трябва да е това. Университет или болница? Болниците са им е такива, е тази сграда, къде я гледате се, но е такива са им болниците. Ей, по-насредата не можа ли да спреш, човече? Другия път пробвай, може да ти се получи. Да. University of Lincoln, да, това е университет. Английското образование, нали много го хвалят? Кембридж, Оксфорд, какво беше другото най-известните? Много ме е яд, че е така като е хубаво времето, като видя някой хубав град, както е случая там, дето ви казвам за лодките и блоковете. Как ме яд, че нямам къде да го оставя тоя камион. И да се разхода малко. Сега, примерно, имам километър и две до магазина. Километър и две няма да дойда пеша да тая да е. Не, че е нещо лошо. Ходенето е здраве, ама... За съжаление, сега как съм и далече, нямам времето да го правя. А пък на идване има едно военно летище. Имаше 4 изтребителя във въздуха, които... Айде мръдни се малко, де. Какво ви става, бе, хора, бе? Четири изтребителя в формация летяха и минаха точно над мене. Викам, стия, бе, сега да ми беше камерата, да имаше една отбивчица, после пак ги видях, правиха разни лупинги, ау... Пътя напред е затворен. Много хубаво. Много хубаво. И сега...
какви са тия затворени пътища след обяд през седмицата? И часа къде трябва да върта чак? И дали ще мога да завърта с този камион? Тук е така, като гледам, отивам в съвсем обратна посока. Ами добре, ако мина от тук... Излезте от кръговото от четвъртия изход. Ще изляза от четвъртия изход, ама... Много хубаво. Лошото е, че не мога да изляза от четвъртия изход. Просто чудесно. А имах 1 км до магазина. Thank you. Добре, те оттам излизат вече. Там виждам, че има движение. Той значи е този участък, тук само е затворен. Добре, можете ли сами кажете защо е затворен? Вижте, ето, ето. Няма нищо в момента не се прави. Пускат. Така ли? Я вижте какво пише тук. Birthplace of the tank. Линкълн. Тук ли е направен танка? Birthplace of the tank. Това не го знаех. Ще го проверя. Пишете долу в коментарите, ако знаете нещо такова. Танка да е английски. И това не го знаех, честно. Че пък и тук да е направен. Еми, приятели, това е, няма какво друго да ви покажа, защото сега ще се връщам по същия път. И ще заобиколя малко. Тук ми го дава дивържена, т.е. обхода на там. Ама аз така като гледам на там по-добре. Ей, къде отивам на там? И то ще заобиколи сигурно отгоре. И пак тук ще отидем. Ей, от тук. Така че ще се върна сега по същия път. И ще излизам от там някъде. По един лайк. Да, пишете и долу в коментарите как да се казват тези... Нали, то е ясно, че е Driver View. Ама какво да е? На кафе, на чай, на раздумка? Или всякакви идеи? Давайте.
Чао, приятели, до следващия път!